Добър вечер, дами и господа! Това е Национална телевизия България 24. Вие гледате политическото предаване Точка на кипене. Аз съм Илия Петров. Основната тема в нашето предаване тази вечер ще бъде бежанската криза. Заплаха за Европа или нови хоризонти за нейното развитие. Гост в студиото е професор Владимир Чуков. Добре дошли, господин професор. Добре заварили. Освен разговора с нашия гост, очаквайте и подготвените от репортерите на Национална телевизия България 24 анкета и обзор по темата за бежанската криза. След това ще представим класацията ГАФ на седмицата, която стартирахме от вчера и която ще може да споделяте на страниците на предаването във Facebook, Точка на кипене, а на финал ще завършим с рубриката Избрана от мрежата. Както вече знаете, става дума за ваши постове и коментари, някои които забавни, някои проникновени, а някои даже, както вчера ви казах, глупави. Това, разбира се, не означава да се отвивате на произволни теми, само за да влезете в ефира. Крайна сметка, избирът ще го правя аз. Вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02988-0564 или на страницата на предаването във Facebook, която виждате изписана на екрана. Дами и господа, вчера новинар БГ съобщи, че Ислямска държава е хакнала сайта на българският евродепутат Ангел Джамбаски. Днес заплахата беше дублирана. Очевидно не става дума за някакво хулиганско изстъпление или за детска игра, а за откровена заплаха срещу наш представител, който защитава националните ни интереси в парламента на Европейския съюз. Това, разбира се, едва ли ще промени позициите на господин Джамбаски. По-скоро ще ги преотвърди. Но заплаха ли е за Европейския съюз бума на ислямската религия от страните в Магреба и вълната бежанци? Заплаха ли е това за бъдещето на Европейския съюз или това е само преувеличена картина на случващото се? Нека си кажем няколко думи за Европа, за Европейския съюз. Какво представляваше преди 15 години той? Когато се пусна еврото, то подхрани вълна на тъй наречената евроуфория и из цяла Европа. Ентусиастите определяха съюза като светлина в изпълнения с тревожност свят. Но всъщност, безработицата се повиши през последните години с повече от 44 милиона души в рамките на Европейския съюз. Това не е само болезнена лична драма за работниците и техните семейства, но също и грандиозна илюстрация на социално безразличие, отразена в гигантската икономическа криза, особено ако вземем предвид, че европейските работници са сред най-продуктивните в света. Митът за вътрешноевропейското сближаване също се разбува. През последните 5 години привидното сближаване между страните се изпари. Икономическата иерархия се преинсталира между германско-европейското ядро и периферията в духа на отмъщението. Останаха, Италия вече значително изостава от нивото си преди да приеме еврото по отношение на брутния си вътрешен продукт на глава от населението. Гърция, Испания и Португалия са се подхлъзнали в пълно социално отчаяние, все по-големи слоеве от населението, които не могат да свържат двата края. Центробежните сили в целия континент се реактивираха. Европа всъщност е един от най-сложните политически пейзажи в света и нейната смес от силни и противоречиви политически традиции, либерални, фашистски и комунистически, с многостепенно управление на държавата, демократични легитимации, енергични социални движения и противоречиви геополитически връзки, всички тези неща кипят отново днес. Затова Матео Ренци, политик от Европейското център ляво, заяви: ако това е вашата идея за Европа, може да си я запазите. Световните и регионални събития напоследък показват, че ние все още живеем в онзи промеждутък от войни, който наивно наричаме световен мир. Основният проблем днес е: каква Европа искат европейците? Свръхдържава със свръхданъци? Европа на отечествата? Европа на гражданите? Милостива Европа, приютила бежанците?
или консервативна Европа, издигнала срещу тях стени. Вие гледате Точка на кипене, аз съм Илия Петров. Господин Чуко, здравейте. Добър вечер, здравейте. Вие сте роден в Фатина. Учили сте колеж в френски колеж в Тунис. Така, да. След това завършвате френска гимназия в България. София, да. В София и се дипломирате в Дамаск, Сирия. Точно така. Вероятно сте пример за космополит. Като космополит, как гледате на това, което се случва? Защото за някои хора той изглежда застрашително, други пък виждат в тази бежанска вълна една възможност Европа наистина да се представи като цивилизована държава, цивилизована обединение от държава. Да. Сега, когато гледах заставката, когато наистина вашия блестящ анализ, че всъщност Европа е множество призми, множество идеологии, множество, ако щете, предизвикателства, които може би едно друго си противоречат. Като човек, който е бил дълго време в Близки изток, като човек, който е бил дълго време в арабския свят, мога да ви кажа следното, че просто не само Средиземно море ни дели, просто ни дели ценностната система. И всичко това, което казвате, че Европа е много на път да се разпадне, че Европа... Значи, това са европейски начин на разсъждение. Погледнете от другата страна какво става. Просто погледнете какво става от другата страна. Винаги съм давал един много ясен пример на различията, които има между Европа и между арабския свят, или по-скоро да речем между България и Сирия. Тъй като в момента Сирия е фокусът на световното внимание. През 80-те години, когато аз бях в Сирия, тогава бях студент, България беше 8 милиона и Сирия беше 8 милиона. Дамаск беше 1 милион и София беше 1 милион. В момента, знаете ли в момента България 7 милиона, а Сирия преди войната 2011 година беше 26 милиона. Сега е 22 милиона и половина. Сега София е 1 300 000 или 400 000 хиляди регистрирани софиянци, а Дамаск беше 6 милиона, в момента са 5 милиона. Ето, веднага ви давам една много ясно изразена разлика. Тоест, това е другата част на Средиземно море. Е просто един вулкан от хора. Просто един вулкан от хора. Някои историци казват, че Средиземно море е люлката и на Европа, както и на Северна Африка. Там се ражда и малко по-встрани в Източна Азия културата на света. Значи, нека да кажем следното. Големите водни басейни всъщност раждат суперсилите. През античността, през средновековията, суперсилите са около Средиземно море. Това е халифата. Ето, например, 11 век, 9-11 век, суперсилата, тази, която в момента са Съединените американски щати, тогава е бил държавата, която е била тъй наречената Андалусия. Защо? Защото центъра на света, това е бил Средиземно море. Римската империя. Тоест, Средиземно море е този, който генерирал свръх държавите. В момента, в който обаче случват големите географски открития, центъра на света се изнася на запад. Тоест, центъра става Атлантика. И, респективно, Атлантика е този, който ражда супердържавите. В този смисъл, в момента центъра на света е Северна Америка, защото тя контролира и Атлантическия, и Тихия океан. Така е. Значи, това е голямата битка между моретата и между сушата. И поне с днешна дата. Поне с днешна дата наделява водата и това са държавите, които са... Евроатлантическа общност. Да, това е. Значи да, наистина има много силна конкуренция. В момента сушата, представена от Русия и в Китай, знаете, виждате, правят различни организации, различни субекти, но поне с днешна дата, ако сравним, нали, най-добрите параметри, най-релевантните, т.е. икономиката, да, все още западният свят си остава онзи свят, който доминира. Т.е. все още Русия плюс Китай не могат да се окажат конкурентно способни на
Запада. И поради тази причина центъра, просто центъра, световните сили си остават на Запад. Това са реалностите. Естествено, че големите предизвикателства си остават от страна на Близки изток. Защо? Защото там има една много важна суровина. Там е нефт. Без нефт няма икономика, без нефт няма прогрес, просто няма вдигане на жизнения стандарт. И поради тази причина всички процеси, събития, които са в този регион, минават през лупата на всички големи държави. Защо? Защото те са зависими от черното злато. Вярна ли е хипотезата тогава, че спадането на цената на петрола е акт на волята на щатите, за да могат по този начин да ударят руската икономика? Тоест, има изкуствена намеса в естествения пазар. Значи, сигурно има спекулативен елемент в определянето на тази цена, но все пак, нека да кажем следното, че има обективни тенденции. Първата е това, че китайската икономика очевидно не е в много добро състояние. Първо, тя не показва тези резултати, които ги показваше до този момент. И втория, много важен момент. Тоест, вече не е потребителна. Да. Значи, големият потребител беше Китай. Значи, Китай всяка година дигаше с по 1-2% потреблението си от петрол от Близки изток. Затова и китайците много силно насочваха своя поглед към Близки изток. Но и още нещо. Значи, появи се шистовия нефт. Шистовия нефт, който, да не кажа, беше измислен, но беше открит от Съединените американски щати. Тоест, твърде много конкурентно гориво, енергия. Появи се много конкуренция на пазара. Това е шистовия газ и най-вече шистовия нефт. И поради тази причина голямата конкуренция много силно сведе нещата. Тоест, спекулативен елемент е по-малко вероятен, отколкото реалната пазарна економика. Има и двете части. Има и двете части, но все пак трябва да кажем и следното, че Саудитска Арабия много силно си поддържа квотата. Ето, Мадуро, президента на Венецуела, миналата година отиде да се моли на саудитския крал да смали своята част от квотата на ОПЕК. Защо? Защото когато си изчислите бюджета, да речем, на определена стойност на барела, вие имате добър бюджет. Говоря за Венецуела, която между другото има най-големите нефтени залежи в света. Венецуела, не Саудитска Арабия. В един момент обаче, когато рухна цената на нефта, рухна цялата икономика. Те стигнаха до... Той и Мадуро рухна, между другото. Да, стигнаха до гладни бунтове. Между другото, ето, състоянието на иранската икономика също не е цветущо. Оттам дойде разрухата и в руската икономика. Защо изчезнаха руските туристи в България? Значи един от проблемите, че просто се срина икономиката, просто срина се цената на нефт. Всичко това е вързано. Така че има обективни елементи, които не трябва естествено да ги подценява, но има и чисто, според мен, геополитически. Това е Саудитска Арабия, която винаги е била основен играч. Поне според мен в региона на Близки изток, който подценява Саудитска Арабия, просто винаги е грешал. Да се върнем към нашите овни, както казват французите. На мен нищо ми се струва, че много силно се преекспонира темата с бежанците. Не защото тя не е опасна, не защото тя не е фактор, който е застрашаващ, а защото такива вълни е имало и през 60-те години в Турция. Е имало достатъчно много гастарбайтери, горе-долу около 400 000, доколкото си спомням. В Белгия също има доста гастарбайтери от Турция, свързани с това, че има работни места, които са необходими за мините и така нататък. Доколко вие, вероятно, сте далеч по-добре запознат с цифрите, но онази вълна може би е била контролируема, а тази е неконтролируема. Но какво бежанци винаги е имал? Впрочем, колеги, една карта ви дадох, която ще ви помоля сега да я пуснете на екрана. Тя е от списание Economist. Не знам дали се вижда добре. Очевидно, монитора е твърде малък. Но тук много ясно така е показано от кои части на заобикалящата Европейския съюз южна част, в кои части на Европа нахлуват. Да, тъй като екрана е достатъчно малък, най-вероятно зрителите, които могат сами да се обяснят, ще могат да го направят.
сега оставяме карта на страна. Най-много емигранти се очакват в Германия, 600 000. Германия отреди 6 милиарда евро за тях, много повече отколкото за една страна като нас, която е член на Европейския съюз. Значи, бяхте много прави да направите едно сравнение между онази беженска вълна, 50-те години и 60-те години, и тази беженска вълна, която казахте, че те са онази беше контролируема. Предполагам, тогава съм бил малък, но си спомням, че за нея е говорено. Значи, аз съм правил изследвания, аз имам една книга Западноевропейски ислям, и там съм се опитал да направя един анализ на тези вълни, които са наистина част от политиката на тогавашното федерално правителство за даване на много силен тласък на местната икономика. Между прочим, това касае не само Германия. Тогава отиват в Франция, в Белгия, в Великобритания, но най-вече в Германия. Може ли да ви прекъсна, защото има зрител, който иска да ви зададе въпрос? Извинявайте, да, вероятно ще бъде все пак полезно да се намесят и хората. Слушам, господин или госпожа. Добър вечер. Да. Георгиев съм от Габрово, се обаждам. Да, чуваме ви добре. Имам въпрос към госта ви. Според него, възможно ли е военно решение на конфликта в Близки изток като начин да се реши генерално проблема с бежанците? Тоест, налагането на мир по силов начин в региона и лишаването причина тези хора да мигрират на запад? Или според него, скоро става въпрос за дълбоко в основата си чисто за економическа миграция. Благодаря. Благодаря и аз. Много адекватен въпрос. Вчера бившият президент на Чехия и настоящия извършиха едно общо дело, като дори споменаха, че Чехия трябва да ангажира армията си, за да спре бежанците. Понякога почва да изглежда страшно, когато заговорим за тия неща. Значи, нека да кажем първо да отговоря на зрителя. Военно решение в Сирия няма. Не може да има. Няма как да стане. Значи, винаги съм бил така привърженик на тезата, че Сирия е един голям Ливан. На зрителя ще припомня, че Ливан имаше гражданска война с сходен генезис. Гражданска война, която продължи от 75-та до 90-та. 15 години. 15 години и защо спряха? В смисъл, защо беше постигнато едно споразумение в тая Саудитска Арабия? Те просто се умориха. Умориха се да се бият. Да, просто имаше... Те достигнаха, всеки направи своя кантон. Всеки един, но то беше на чисто конфесионална основа. В Сирия е просто... Всичко е много по-голямо. Вече споменах цифрите. Да. Дадах ви сравнение. Да, сравнение. Те бяха категорично. И всичко това, когато мултиплицирате в няколко пъти, когато сложите близостта на Сирия до Европа, за голямо съжаление на места на Великите сили, защото Ливан беше, това е една малка държава. Тя е една десета от България, 4 милиона и половина. Т.е. всичко е много малко и някак си остана миниатюрно. Докато в Сирия просто всичко експлодира. Там имаме вътрешни проблеми. Ето, нека да кажем следното. В момента пише една книга, кога ще напиша, не знам, което засягам просто причините за появата на терористичната организация Ислямска държава. Защо, например, в една Сирия? Защо? Ето, това е част от проблемите на самата сирийска държава. Те са просто заложени още от преди един век. Не може в едно общество малцинството да бъде управляващо. Алауитите са 10%. И те монополизират армията. Откъде идва този монопол? Идва просто от Франция. Франция, когато прави своя колониална власт, те предпочитат в местната армия да бъдат алауити, които са малцинството, а не сунитите. Защо? Защото сунитите са носители на арабския национализъм. Те искат да обединят... Алауитите? Алауитите са една общност, която е много близко до шиизма. До шиизма. Значи нямаме време да навлизаме в тези подробности. Може ли да направим някакво повърхностно сравнение между католицизма и протестантството и шиитите и сунитите, или това е абсолютно погрешен начин на мислене? Значи, можем. Има някакво сходство. Католиците са много сходни до шиитите, а източното православие до сунитите. Тоест,
принципа на папоцезаризъм или цезопапизъм. Да, да. Тоест зависи дали духовното или светското наделява. Но казвам, това е в много относителни... Това е в много общ план. Да, ето, в една Сирия, просто армията е в ръцете на алауитите. В момента офицери, 4-5 от офицерите са алауити. 1/5 са сунити. Тоест, вие си представете обърната пирамидата. В близкоизточна държава армията е инструмента на управлението. Ето, след освобождението на Сирия от Франция, силният човек в армията, било то военен министър или шеф на генералния щаб, винаги е бил алауит. Просто това е, това е неписано правило. Това е неписано правило. Така както, например, в Ливанската конституция никъде не е написано, те си спазват. Президентът е християнин маронит, председателят на парламента е мюсюлманин шиит, а министър-председателят е мюсюлманин сунит. Но това е хубаво разпределение. Да, но вижте, вие, ако всичките трите общности бяха равнопоставени, тогава, когато това е било направено, тогава горе-долу имало паритет. Да. Сега обаче шиитите, които са демографски най-активните, поискаха своята част, по-голяма част. И се появи Хизбула. Появи се Иран, т.е. Демографският баланс беше нарушен. И всъщност, ето това е големия проблем в една Сирия. Проблемът в голяма Сирия е, че малцинствата, представени от алауитите, чието лидер е Башар Асад, включително много близко до властта са или пък са неутрални към събитията. Това са християните, които за голямо съжаление вече много масово напускат, и друзите. Това е една малка общност, която е на юг от Сирия. Голямото Сунитско море, това са 75%, са всъщност опозицията. Това е гръбнака на Ислямска държава, това е гръбнака на фронта на страна Алкайда, нали, това е сирийския клон Алкайда, и всичките тези ислямистки милиции. Тоест, какво се получи? В 2013 година Сирийската свободна армия, която беше, бих казал, онази, която беше с някакви умерени възгледи, контролираше 20% от територията на държавата. Тогава, когато тя забуксува, когато видя, че просто режима няма да падне, тогава те отстъпиха место, кое е на радикалните тенденции. Тогава се появи Ислямска държава, тогава се появиха всичките тези терористи. Вярно ли е, че Франсуа Митеран, Бог да го прости, е предупреждавал неговите наследници, както и Америка, да не се бъркат в Ирак, защото ако нарушат много деликатното това, за което говорихте, много деликатния баланс между шиити и сунити, могат да разбунят цяла... Значи, вижте, Северна Африка и... Това не е само на Франсуа Митеран, на Жак Ширак беше според мен дори много по-радикален. Спомните си прословутата резолюция 2003 година, когато в Съвета за сигурност, когато щатите искаха да прекарат една резолюция за военна интервенция в Ирак. Да. България беше непостоянен член и си спомните, тогава ни ухажваха и Париж, и Вашингтон. Сулман Паси беше външен. Вие спомнете си, тук да, искам да припомням. Тогава едните казваха, помислете си, вие сте кандидатки за НАТО. Другите казваха, помислете си, вие сте кандидатки за Европейския съюз. И ставаше много интересно. Беше другото, красиво. Тогава, между политически другото, красиво беше. Ще ви кажа, имаше много интересно. Това от нашите медии изчезна. Тогава се състоя и първата антибългарска демонстрация пред нашето посолство в Дамаск. Защо? Спомнете си нашата позиция каква беше? Позиция беше позицията на НАТО. Така. Да, общо взето, но може би ще бъде интересно на зрителите да спомена нещо, което хвърля сянка много силно върху позициите на великите сили принципно. Значи, ето, погледнете, това е остатък от студената война, от идеологическото пропицание капитализъм, комунизъм, изток-запад. Това е, поне се занимавам с тия неща, много ясно бяха описани тези принципи. Имаше един Евгений Примаков, беше шеф на Института по вестоковедение. Да. Почина, той беше премьер-министър, беше шеф на КГБ и така нататък. Той развиваше, нали, те всъщност развиваха следната теория. Това идваше от марксизма-ленизма. Ние сме с бедници. Ние сме с унеправданици. И трябва да ги защитаваме спрямо богатите, спрямо онези, които са експлоататорите. Всичко това се намери своя конфесионален израз. Какво се получи? Значи от идеология се е минало към религия. Точно. Това е странно. Значи, ние сме с малцинствата, защото те са малкото, те са унеправданите, те са гонените,
а ние сме против мнозинството, които са експлоататорите. И така се получи едно разделение. Москва, било то Съветски съюз, било то Русия, е с Иран, с шиитите. Те подкрепят шиитите. Докато Съединените американски щати подкрепят мнозинството, това са сунитите. Турция и Саудитска Аравия. Първият, който се опита да наруши този принцип, това е сегашният американски президент Барак Обама. Да. И всъщност, погледнете какво се получи. Погледнете какво се получи. Получи се така, че тези страни, които бяха под ръководството на диктатури, обаче светски, се смениха с диктатури, обаче религиозни. И аз вече започвам да се питам, коя диктатура е по-опасна? Тази светската или религиозната? Изглежда, че религиозната диктатура е по-неконтролируема. Значи, вижте, ето това е... Значи, ето някои казват, дискутирал съм, защо свалихме светските диктатури? Ето, да. Не трябваше да остане, да речем, един Мубарак, един Бен Али, един Кадафи. Да. Ето, вижте, по времето на Кадафи нямаше такива проблеми и сега в момента е в насипно състояние. Семейство Асад нямаше такива проблеми. Проблема отново е в демографията. Аз ви дадах примера. Да. Значи, по времето на 80-те, 70-те, когато тези диктатори бяха наистина безапелационни, те управляваха една шепа хора. Една шепа. Сега тези хора много трудно могат да се справят с една млада генерация, която си иска своето место. Аз съм имал колеги, по 10-15 деца са в семейство. 10-15 деца. Вие да имате такива познати тук българи? 10-15 деца? Не. Например, тези, които емигрират в момента, тези бежанци, понеже това ни е темата, това са малодетните семейства. Да речем по 4, по 5 деца, докато... Извинявам, че ви прекъсвам, това е интересно, обаче имаме нов зрител, трябва да бъдем много внимателни с тях, защото в крайна сметка от тях зависим. Слушам ви. Комплименти към избора на гост. Малко по-артикулирано, може да говорите. С оглед на всичко, което каза последните гости в последните 10 минути, намесата на Русия в конфликта в Сирия от последната една седмица, фактически не го ли задълбочава, вместо да се ускорят процесите, които да балансират системата на етническия модел. В момента Русия продължава да поддържа мълчанието и фактически по тази логика на вашия изказ до момента, това означава, че тя ще удължи конфликта там. Какво е вашето мнение? Чухте въпроса, да. Пък и Вес, днес вие поствахте във Фейсбук една новина, която е много интересна, тя е психологическа, но все пак въпросът е ясен. Ролята на Русия в тази ситуация? Бих казал форс-мажорна. От няколко месеца Вашингтон практически даде диригентската палка на Москва. Това е странно. Това е договореност. Март месец имаше една ключова среща между Джон Кери и между Владимир Путин в Сочи, тъй като реално там е безпътица. Безпътица. Няма как просто да се преодолее ситуацията без консенсус между двете велики сили. Няма как. Казвате безпътица, да не би случайно щатите се опитват да набутат Русия във втори Афганистан? Имам такова чувство. Имам такова чувство. Защо? Значи Афганистан, това, което съм чел като източници, ислямистки източници, сравняват съветската армия и натовската армия, муджахидини. Муджахидини, които са били от съветско време и от натовско време. Съветската армия е била в пъти по-силна. Спомнете си какво се случи. Да. 10 години загубата беше в милиони. Ще ви кажа, убитите руски войни, съветски войни, някъде около 65 000 човека. А 65 000? Да, 65 000, което много силен резонанс. Просто чел съм ислямистки източници, там просто описват страхоти. Страхоти. Тоест, в Сирия, Сирия обаче е много по-чувствителна държава. Първо, защото там има държавност, второ, защото там е близко до Европа и трето, това е средиземноморска държава. Русия, много ясно трябва да заявим, че
е държавата, която много ясно заяви, Сирия, тя е наша зона. Просто не я пипайте. Още от 80-та година те направиха една база в Тартус. Ето в момента от няколко седмици започва да строят втора база в Джебла. Това е в северо-западната част на Сирия, там където е държавата Латаки. На времето, по френско време, там имало, там са лауитите. Това е столицата на лауитите. Просто, ето тук просто трябва да кажем самото начало, на Запада им казаха, Сирия си остава ваша. Тя си остава ваша зона на влияние политическо. Сирия си остава най-големият купувач на ваше оръжие. Там цялата икономика да бъде ваша. Проблемът е, че трябва да смените лицето Башар Асад. Лицето Башар Асад. Защо? Трябва да се намери някакъв вътрешен конвенционален баланс. Дали ви казвам? 75%. Между алуитите и шиите. 75-25. Няма как. Дори ето това, което излезе като цяло, което предложи Стефан де Мистура, този пратеника на ООН, от страна на опозицията, тъй като няма как да победите Хизбула, да победите иранските пазарани. Ето сега в момента руснаците много плътно се ангажират. Извинявайте, какво означава ирански пазарани? Пазарани, това е корпуса на ислямските гвардейци. Това е елитните въоръжени сили на Иран. Това са, нали, в тези държави обикновено има два типа въоръжени сили. Това са едните са редовните, т.е. те са, бих казал, там взимат всички. Докато най-верните, най-лоялните са в някакви друг вид въоръжени сили. В Иран те се наричат пазарани, или това е корпуса на ислямските гвардейци. Между другото, 82-а година бях свидетел, когато тези пазарани създадаха Хизбула. Те се разхождаха из Дамаск, по джапанки, така, нали, просто в един вид, който много трудно може да кажете, че това са елитни войни, 82-а година. И те създадаха в долината Бека, в Ливан, днешния страховит Хизбула. В Сирия, например, това е републиканската гвардия. В Ирак, също на Садам Хюсейн, това бяха републиканската гвардия. Тоест, това са нашите хора, които са най-предените, най-най-най-най-най. Хрумна ми нещо, докато говорихте за съотношението на силите, за съотношението на демографското население след бежанската вълна от гледна точка на политиката. Там нахлува бедно население. Означава ли това, вие споменахте за връзката между идеология и религия, че в един момент тази вълна може да направи така, ако се увеличи, че левите партии в Европейския съюз да получат неочаквана подкрепа? Значи ето, между това, една от моите тези е следната. Този беженски поток, според мен, ще разбърка вътрешно политическата мозайка в Европа. Ето, погледнете на гарата в Мюнхен. Да. Видяхте ли какви знамена? Кадри, които бяха... червени и зелени знамена. Да. Това са зелените и социал-демократи и така нататък. Са онези, които ги подкрепят. Значи ето това е много традиционна взаимозависимост. По принцип, левите партии в Европа са тези, които подкрепят арабите в близкоисточния конфликт, докато десните подкрепят Израел. Но ето, ще ви кажа още нещо. В арабската преса, като кажете десен, лош. Ето сега в момента Виктор Орбан, ако знаете какво го правят. Да. Едва ли не е фашизоид, лош. Сигурно президента на Чехия. Да, значи те са десните. Те са десните. Докато ето за Меркел нищо не казват. Тя, нали, въпреки че тя е десна, дясна, нали, за нея нищо не казват, но по принцип добрите са левите. Значи това е една много стара взаимозависимост в, нали, правейки анализ на взаимоотношенията между традиционно, нали, между левите партии, между десните в Европа. И респективно така погледа към Близки изток. Следователно, значи промяната на населението от гледна точка на неговия статус богат-беден би могло спокойно да промени картината на политическите партии. Значи, онези, които, нека да кажем така, се аклиматизират, социализират и навлезат в политически живот на Европа, те стават, говоря от този контингент, те автоматично отидат в лявата част на, нали, социал-демократи. Ето, например, на немските зелени, един от лидерите,
немец от турски происход. Спомняте си, той отиде на... Да, защото това е втората вълна бежанци, впрочем. Може така да се нарече. Значи, вие, нали, да се върнем това, което казахте в началото. Края на 50-те, началото на 60-те години, Германия, това е огромната бежанска вълна. Тя е стигнала до 390, 450 хиляди турски гастарбайтери отиват в Германия. Но те са повикани. Защо? Някой трябва да върши черната работа, нещо, което немците не го искат. Докато сега никой просто не ги вика. Сега в момента вулкана mm-hmm. просто изхвърля, изригва. Нека да споменем, това е изключително тежка ситуация. Това е война, която няма как просто, разбирате ли, когато четете за Сирия, това е битка тук, просто това е военна сводка. След това е изключителна мизерия, но най-важно това е демографски бум. Така че много трудно е тези режими, които бяха на Кадафи и на Мубарак, да оцеляят. Просто защото младите си искат своето. Част от тях емигрират. Да, това е теза, която е изключително логична, освен това почива на реална основа. Хич не исках да ви прекъсвам, обаче имаме подготвена анкета. Затова нека да я видим, защото както сме тръгнали, може да откараме без видеоматериал, за който по-ше би се карат. Колеги, нека да чуем, да видим анкетата. Гледката на отчаяни хора, които тъпчат по пътищата, е позната в Македония и Сърбия не от днес и не от вчера. По време на войната в Косово през 1999 година над 250 000 етнически албанци навлязоха в Македония. Сърбия трябваше да приеме дори повече свои сънародници за по-дълго време, след като сръбската кауза претърпя поражение в различните конфликти. Сега обаче нова вълна мигранти, дошли от по-далече, безпокои двете страни, пише списание «Икономист» в статия, цитирана от Българската телеграфна агенция. Сред персонажите в статията е етнически албанец от района на Прешево в Южна Сърбия, ветеран от войната, който сега води група местни доброволци, помагащи на бежанци от арабския свят и Африка да се придвижват по пътя към своето избавление. От началото на юни броят на мигрантите, които използват този път в Южна Сърбия, като преди това са тръгнали от места като Сирия, Афганистан или Африканския рог, се увеличил четворно или петорно, до 1000 на ден. Тяхната непосредствена цел е да стигнат до Унгария, която е страна членка на Европейския съюз и чието граници доскоро бяха пропускливи. Няколко неща обаче се промениха съвсем наскоро, заключава «Икономист». Първо, Сърбия и Македония до голяма степен спряха потока. Те само отпращат хората на север, като дават на мигрантите 72 часа да преминат през всяка от териториите. Второ, Унгария започна да изгражда голяма ограда на 13 юли за ужас на Сърбия. Центърът за задържание в Македония, където стотици хора прекарваха като в затвор известно време, вече е изпразнен. Пътят на мигрантите от Егейско море до Централна Европа, който преди беше таен и контролиран от трафиканти, сега е по-достъпен. Доскоро на мигрантите, преминаващи през Македония, беше забранено да ползват обществен транспорт. Много от тях вървяха по ЖП линията до Сърбия, като тази година там загинаха 24 души. Сега те се регистрират и взимат влака до Табановце, близо до границата с Сърбия. След това преминават през гори и полета до Прешево, където е открит център за регистриране. Взимат сръбски документ, с който могат да получат убежище в рамките на 72 часа. Всъщност повечето не искат. С документа те получават и листовка с разписанието на влаковете, за да им се помогне да стигнат до Суботица на границата с Унгария. След като са стигнали до Суботица, мигрантите преминават през друга граница. Според Върховния комисариат на ООН за бежанците, почти 60% от имигрантите са сирийци. Иракчаните и афганистанците са следващата по численост група.
Повечето са млади мъже, но идват и по-възрастни хора и млади семейства. На македонската и сръбската граници полицията е с различно отношение и поведение. Понякога те бият мигрантите, в други случаи ги оставят да преминат. Някои от преминалите границата близо до Прешево на 13 юли казаха, че са били бити, други се разхождат безцелно. На 27 юни 10 унгарски полицаи дойдоха да помагат, но с това нещата не се промениха особено. Изглежда, че македонската и сръбската полиция тихо са казали на мигрантите да преминат, когато унгарските им колеги не са на работа. През първата половина на 2015 година около 37 390 души са потърсили убежище в Сърбия. Малко от тях са поискали да останат, но молбите им позволяват да пребивават легално. Истинският брой на мигрантите, минаващи през страната, може да е двойно по-голям, казва Радош Джурович, който ръководи сръбска неправителствена организация. В късния следобед мигрантите, които са минали през регистрацията, се събират на малката гара в Прешево. В село по-близо до границата техни събратя по съдба, новопристигнали, спират да се измият и да преспят в джамия, построена от местните албанци и мюсюлмани. Групи, скитащи по пътищата, питат за посоката към гарата. Всички бързат, тъй като знаят, че Унгария строи ограда. В Република Македония първо обявиха, че са готови да затварят границите за имигрантите, ако някой от съседните страни или страна от Европейския съюз направи същото. Правителството в Скопие изготви план, който има за цел да възпрепятства неконтролираното навлизане на бежанци от Близкия изток. В помощ на полицията в охраняването на границите се включва и армията. Тези мерки бяха обявени лично от президента Георги Иванов, който се позова на данни на Вътрешното министерство, че само за денонощие 587 мигранти получават документ за свободно придвижване в страната. Факт е, че в средата на месец юли само за един уикенд в Македония са били регистрирани над 1700 нелегални мигранти. Те приемат документите, които им се издават, и по този начин потвърждава, че до 72 часа ще поискат убежище или ще напуснат страната. Този месец неправителствени организации поискаха в Македония да бъдат изградени модерни центрове за мигранти. Така някои виждат временното решение на проблема, след като Унгария и Сърбия решиха да затворят границите си. Сега Македония трябва да търси начини да се справи с поток от около 1000 нелегални мигранти дневно. Центърът за бежанци в скопския квартал Гази Баба не отговаряше дори на минималните изисквания за битови условия и затова беше затворен. Правителството в Скопие възнамерява да направи още два временни центъра в Табановце и Гевгелия, където да отсядат за няколко часа тези, които очакват да бъдат регистрирани като мигранти. Неправителствените организации настояват, че са необходими повече центрове, които да отговарят на европейските стандарти. Телевизия България 24 би коментирала, че това, разбира се, е хуманно, но остава в сферата на пожеланията. Прави впечатление, че в региона на Югоизточна Европа, който по естествени географски причини е транзитен за бежанския поток, мигрантите са приемани като напаст, от която всяка страна, допуснала ги временно на своя територия, гледа час по-скоро да се отърве. От север на юг обаче проблемът се прехвърля на принципа на каскадирането. Унгария си прави стена, Сърбия се затваря, а страни с скромни възможности като двумилионна Македония трябва да подслоняват пришълците по европейски стандарти. Гледайки този репортаж, знаете ли какво си спомних? Че според мен най-адекватната реакция беше на, като от гледна точка на Европа, като ценности, беше на сръбския премиер, който каза: бежанци, заповядайте. Но това само в рамките на ценности. Може ли да се появи такава професия като подобна на наркотрафикант? Каналджия. Да се появи. Ама тя вече става много разпространена. Да, за съжаление, предполагам, следите информациите, да, че според данни на Интерпол,
хората, които се занимават с подобен тип дейност, криминална дейност, са някъде около 30 000. Ви си представете, това е цяла армия. От трафиканти на хора. Значи 30 000. Вие, ако ви се наложи да станете бежанец, макар че някои хора се чувстват бежанци българи в самата България, но това е една друга тема. Ако ви се наложи вашето семейство да станете бежанец и живеете в Сирия, бихте ли влезли с децата си в един микробус заедно с 21 човека? Това на мен изглежда пълно безумие. Вижте, вие сте европеец. Вие сте европеец. Да, ама съм и човек, нали? Точно. И аз искам да спася семейство. Така, значи има зло, има още по-зло. Сега, ако на главата ви падат постоянно бомби, ако, да рече, вие не знаете кога може да ви застреля някой снайперист, да речем, имате 2 часа вода на ден, ток от време на време. Тоест, всичко това, дали е по-добро, отколкото да седите с 17 човека в една кола, която евентуално може да ви закара на едно по-добро место. Ето, аз ви казах какво се случва. Да, от тази гледна точка не бях помислял. Вижте, ще ви кажа, значи пак вече в рамките така. Аз съм бил все пак студент в Сирия. И то през уния 80-те години, когато Сирия беше така, пак ви казвам, една добра страна. Аз съм бил месец и половина без течаща вода. Месец и половина без течаща вода. Като студенти на нас не се случило подобно нещо все пак. Например, когато отидете от България, да отидете в Сирия, да речем между седмица и 10 дена, оправяш се както намериш, където намериш спиш. Приятели, нали там, читални, просто. Значи това е нещо в реда на нещата. Докато при нас ние в Европа сме свикнали, че всичко трябва да бъде така подредено. Ако няма нещо, което не е така, веднага, нали, пишете, оплаквате се. Разбирате, това е друг свят. Това е друг свят, разбирате ли ми? Това е значи, друг всъщност, свят. Каналджиите да кажа... за това успяват, защото такива хора са способни на всичко, за да могат да имат по... Това са мародери, това са хора, които спекулират с човешката мъка, да, с човешкото нещастие. Хора, които ограбват, които се просто унижават. Тези хора, които бягат от това, което са преживели. Пак искам да ви кажа, че едно общество, в което много, много трудно се живее. Сега, Сирия просто... аз имам симпатии, нали, така ли, че аз съм завършил в тази държава. Като гледам каква държава беше, като гледам сега в момента какво е. Просто наистина ситуацията е... Сирийците страхотни хора, аз много ги харесвам, жалко, че... Това са светско мислещи хора. Да. Ще ви кажа следното. Винаги опитам се да правя сравнение между Сирия и Ливан и Сирия и Ирак. Сирия е светска държава, тя е средиземноморска държава. Поради тази причина тези хора много трудно биха отишли в страните от Персийския залив. Значи затова те не мигрират към останалите мирни, подобни на тях държави, защото вероятно там... Няколко са факторите. Първият фактор, че страните от Персийския залив ги възприемат като елемент за заплаха на тяхната национална сигурност. Ето в Обединените арабски емирства коренното население е 800 000, докато чужденците са около 2 милиона, 2 милиона и нещо. Разбирате? Тоест няма как да отидат. Но и още нещо. Ето, Саудитска Арабия, като отидете в центъра на Рияд, има едни огромни джипове, черни джипове. Това е моралната полиция, религиозната полиция. Ама тя така се появи в Германия. Вижте, едно е в Саудитска Арабия, въпреки че тя, че там започнаха да си затворят. Проблема е, че в Германия започнаха да раздават морал бежанците и, нали, видяхте, движат се в нощни клубове и проповядват да не се пие алкохол и то облечени с жилетки. Нещо, което е доста странно. Не, че казват лошо да има морална полиция ислямска в Германия. Леко притеснително. Определено. Определено. Пак да ви кажа, тези хора в Сирия просто имат един определен климат на толерантност. Ето, давам ви пример от мое време. По време на месец Рамадан, знаете, тогава се пости. Нямате право нито да едете, нито през да пиете. Да, през деня. Аз съм
ходил в закусвания и съм ходил по улицата, ядяйки сандвич. Никакви проблеми. Това я го направите в Саудитска Арабия. Знаете ли какво ще ви се случи? Затова ви казвам. Има си магазини за алкохол, нали, никакви, просто никакви... Сега, естествено, ако направите някакви така публични ексцесии, които са, нали, недопустими, сигурно ще си имате неприятности, но като цяло Саудитска Арабия просто това е един консервативен режим. Това, което могат да си позволят сирийците, просто много трудно биха могли да го възпроизведат в Саудитска Арабия. Нещо повече, спомням си, саудитците отиваха на туризъм, на почивка. Отиваха да се... нали, да, там е по-прохладно. Да, в Сирия. По-прохладно и естествено много по-леки нрави. Дискотеки, жени, алкохол. То ми напомня, че руснаците ходяха в Финландия, горе-долу по същите причини. Да, разбирате ли, много трудно те биха могли да ги... Да ги... Тоест, те няма как да влезат в тези общества. Това е друго естество, друг менталитет. Едното е консерватизъм, другото е светско. Но понеже нямаме време, просто и самата история на този регион е различна. Добре, наистина нямаме време, но много важен въпрос за край. Толерантността на Европа очевидно е по-висока, отколкото тази, за която говорихте. Определено. Възможно ли е тази толерантност да изиграе лоша шега на европейските държави или, напротив, от кризата Европа, Европейския съюз да извлече съответните дивиденти? Мултикултуралността, срещу която някои напоследък много остро скочиха. Тези беженци могат ли да подобрят, да влязат в бъдещето на Европа? Знаете ли нещо, което може би ще научим отговора на въпроса, който вие задавате, ще стане след около месеци. Защо Германия ги приема толкова много? В момента са някъде около 415 хиляди, които са дошли. Тоест горе-долу в момента е сходно с това, което и са приели края на 50-те, началото на 60-те години. Ето, предполагам, следите информациите. Зигмунд Габриел, заместник на Меркел, който заяви, че те могат всяка година да приемат по половин милион бежанци. Те могат. Тоест, очевидно, че част от немските управляващи вижда в тази бежанска вълна възпроизводство на това, което стана 50-те години. Тоест, те ги считат за гастарбайтери. Но, тук според мен има още един елемент. Защо точно Германия? Защо, например, не във Франция? Защо не във Франция? Религията. Сега ще ви кажа. Значи, много е важно естеството на християнската деноминация. Французите са католици, докато значителната част от германците са лутерианци. Лутерианци. Те са протестанти. Най-първите протестанти. Значи, нямаме време да навлизаме в шведите също. Да. Идва от лутерианството. Значи, те са много силно антисемитски настроени. Лутерианците. И оттам врага на моя враг е мой приятел. Андреш Брейвик. Ето това е феномена. Андреш Брейвик. Това са шведи и норвежци. Значи, Мартин Лутер, ако му погледнете книгите, всичкото е антисемитизъм. Затова те са близо до мюсюлманите, а с евреите не са чак толкова добре. И още нещо, специално за Германия. Това е комплексите от Втората световна. Разбира се. Това е нацистското минало на немците. Тоест, те се чувстват виновни, че трябва, нали, да помагат. И поради тази причина, 60-те години стават най-големите мрежи на мюсюлманските братия в Германия, специално в Мюнхен. Те ги приемат просто подавайки ръка на хора, които са преследвани в тяхната родина. Говоря за, особено за египетските мюсюлмански брати. Това е комплекс от фактори, които формират, според мен, немската позиция. Това е първо икономическата, второ това е естеството на религиозната деноминация и второ това е народопсихологията на немците. И още нещо, ако трябва да бъдем честни, разликата между ФРГ и между ГДР. Това, за което говоря, толерантността, всичко това е бившето ФРГ. Докато ГДР, това е... Да, това пас-комунисти. Пас-комунисти. Религията е опиум за народа. И оттам идва и тази... Разбирате ли? Много неща съм правил изследвания по този въпрос. Разликата е очевидна. Източно-германците реагират като източно-европейци. Западно-германците като западно-европейци. За съжаление, Германия също е разделена. За съжаление, няма да мога да продължа този разговор.
Професор Чуков, съвсем искрено ви казвам, че леко се дразня, че не съм ваш студент. Беше ми доста интересно. Надявам се, наистина, че имаме време извън студиото да говоря за вас, защото нещата, които научих, ще ни бъдат много полезни. Благодаря за участието. Благодаря за поканата. Желая ви успех най-вече в писането на книги, защото това е нещо, което все по-малко хора правят. Да не говорим, че все по-малко четат, но все се намират. Благодаря ви отново. Ние продължаваме натам. Следващата наша рубрика е Гаф на седмицата. Сега съм избрал следното изявление на господин Цветанов, който казва следното, бих казал, неподходящо точно за заместника на Бойко Борисов, следното твърдение. Това, което трябва да направим в България, казва господин Цветанов, е да не допуснем явлението Сириза и Подемос, казва той на конференция «Бъдещето на политическите партии». Той предупреди, че популизмът е дал възможност да се развият тези партии и обясни, че в Гърция са давани обещания, но когато е дошло времето за тяхното изпълнение, е станало ясно, че не може да се избяга от правилата на демокрацията. Господин Цветанов посочил, че в някои държави младежката безработица надхвърля 50-60% и добавил, че единственият начин за справяне с това е работата, а не популизма. Затова и ГЕРБ вървели към местните избори, без да залагат на популистски послания. А малките партии, казва господин Цветанов, които залагат на популизма, могат да обещават всичко, но да не свършат нищо. Точно затова разликата между ГЕРБ и другите партии, които се водят, са системни и това, че ние даваме обещания, които можем да изпълним. Аз си мисля, че точно господин Цветанов, който като вице винаги на Бойко Борисов, би било да изпитва лек свян, когато говори за популизъм. Но, така да се каже, да изпитва свян изглежда не е типично за доста от лидерите на ГЕРБ в оглава с техния председател и в момента премиер на България. Но, тъй като преминаваме към края на нашето предаване, избрано от мрежата, това е още едно учудващо за мен изявление, а именно изявлението на господин Огнян Минчев, което ще прочета с много съкращения, защото то е учудващо за мен, тъй като подобни неща аз твърдях още преди година, а тогава господин Минчев беше на съвсем различни позиции. Так какво казва той в една своя статия? Десните демократични коалиции в България се оцелявали толкова дълго и до толкова, доколкото са били споени от общи ценности и политически принципи, от които никой техен член не може да отстъпи публично, без да изгуби уважението и подкрепата на своите поддръжници. Разпадът на СДС преди много години, както и поредицата по-малки разпади в дясно по-късно, бяха усилено мотивирани с идеологически причини и обяснения, дори и най-често доста примитивни. Еди кой си е предател, другия съглашенец, третия таен комунистически агент и прочие. В българската партизанска политическа култура, където основната ориентация откровенно е келепира, демократичната общност, произлязла от СДС, запази за повече от две десетилетия идейните и ценностни основания за сътрудничество между нарастващия брой партии кривца и правца на дясното в България. Запази ги дори сцената на твърдоклав, радикализъм, махленско скандалене помежду до вчерашни партньори, които до обед са се целували, а след обед са се заплюли. И сега забележете. Реформаторският блок е първата коалиция наследник на старото дясно, която отчетливо изгуби каквото и да е общо ценностно и идейно лице. Повечето от членовете на реформаторския блок са откровенни келипираджи до степен, че им го пише на физиономиите, колкото и високопарно да се опитват да гримасничат, имитирайки принципни позиции. Има и откровени пердета, които даже не си дават труда да прикрият средния пръст, който са насочили към лекторат. Един от тях вчера даже ни се поскара в качеството си на министър, че не цъним
Ценим значителното намаление на цените на течните горива, които монополистът в тази област благородно е допуснал. Гьон Сурат, какво да го правиш? Реформатор. Реформаторският блок не може да оцелее като значим, пък дори и малък политически играч, без да се опита да възстанови някаква видимост на единство върху принципна основа. Нека реформаторските кокетки пак да ухажват върха на ГЕРБ. Нека закупените за жълти стотинки реформатори, наследници на славната синя идея, да продължават да подмиват силните на деня. Нека малките, но жизнени зад кулисия, зад лицата на реформаторските партии, да продължават да си подхвърлят динени кори. Който иска да прави политика обаче, от името на все по-малката, но упорита във възгледите си градска, средна класа в България, трябва усърдно да изобразява определена принципност и устойчивост в преследването на ценности и цели. Това в реформаторския блок като цяло ще случи трудно, ако изобщо е възможно. Възможно е, но трябва да бъдат прогонени и брикчиите на този и на онзи. Дами и господа, за пръв път трябва да кажа, че съм съгласен господин Огнян Минчев. Това беше избрано от мрежата. С него завършва днешното издание на Точка на пречупване. С вас беше Илия Петров. Очаквайте ни утре на същото място, по същото време. Гост на предаването ще бъде лидерът на ВМРО и народен представител господин Красимир Каракачанов. Основната тема ще бъде онази прочута дата 9 септември, за която ще говорим и от историческа, и от политическа гледна точка. Това беше всичко от мен. Желая ви лека вечер!